Добре дошли в Филхармония България, домът на класическата музика. Нашият оркестър оживява под златистите прожектори, създавайки магия на сцената. Вдъхновяващите звуци на Бетовен или Моцарт ви приветстват в този свят. Филхармония България обединява най-добрите музиканти в страната, за да ви представи класическата музика на световно ниво. Нашата мисия е да ви дадем възможност да изживеете магията на любимите си произведения. Вашият избор е нашето вдъхновение. Изберете програма от нашия сайт, подайте заявка и помогнете за създаването на концерта. Когато заявките достигнат необходимия брой, ще бъдете уведомени за дата, час и място. Нашите концерти се провеждат в емблематичните зали на София, зала 1 на НДК и зала България. Заповядайте на незабравимо музикално изживяване, където музикантите се покланят след изпълнение, аплодирани от публиката. Филхармония България предлага уникална възможност за любителите на класическата музика да участват в създаването на концертната програма. Вашите предпочитания и идеи са в основата на нашите изпълнения. Станете част от нашата общност и изживейте класическата музика по нов начин. Вашият избор ще оформи концертите, които ще се превърнат в незабравими събития за всички присъстващи. Филхармония България е вашият свят на класическата музика. Посетете нашия сайт и направете своя избор днес. Очакваме ви с нетърпение да се присъедините към нашето музикално пътешествие. Благодарим ви, че сте част от нашата музикална общност. Вашата подкрепа и участие правят възможно създаването на уникални концерти. Очакваме ви с радост на следващото ни събитие.